Здравейте, хора! Първи епизод на моя канал. Аз съм Симеон Христов, а.к.а. Симон БГ. С мен е Шандрас БГ. Той снима този клип. Шандрас, обади се малко, де. Да, аз снимам и Симчо можеш да най-много до 3 минути да направим този клип. Да, това ще е кратък клип. Това е влог просто, Да, влог. Да ви кажем кога ще има клипове на някои игри и как ще се развиват нещата и колко дълги ще са клиповете. Ще снимам главно на Pokemon Go, ще правя челенджи. Може Шандрас БГ да участва в тях. Абонирайте се за него. И да, ще снимам на Pokemon Go 2 пъти в седмицата с малки изключения. Но, как да кажа, с малки изключения заради училището, заради ученето, но определено втория срок няма да има чак толкова много клипове, за да така нашата хубава, популярна втора смяна. Най-много да има или в събота, или в неделя клип, защото тогава са почивни дни. Днес ще има доста, но както знаете, ние сме в почивка заради освобождението на България и тези 4 дни ще има доста клипове на Pokemon Go. Да, на какви игри ще снимаш? Ще снимам на Pokemon Go, на Minecraft. Щом ги превърча, ще трия, ще играя на Boom Beach, ще играя на Mortal Kombat Blackout 5, на Hero Zero. И да, още друго не съм решил. Епизодите ще бъдат по 10 минути главно. Освен епизодите на Minecraft, те ще са малко по-дълги. Pokemon Go епизодите ще бъдат най-много към 10 минутки. Hero Zero към 5-6. И да, Modern Combat ще бъде една мисия и да. Това е от нас, хора. Абонирайте се за Шандрас БГ, за Патриот БГ и за мен, разбира се, така че чао-чао!